облика на този спорт, т.е. да върне неговата атрактивност, такава каквато беше преди време. Набедена е Вера Сесина с това, че прави перфектни пируети. За мен е малко пресилена тази информация. Чисто професионално, технически, може би да, като ротация завърта много по 5 по 6, но далеч от това да бъдат красиви или добре поставени пируетите. Нашата Силвия Нитева чисто технически ги изпълнява много по-прецизно и по-красиво. Време е да я похвалим, защото